Обсъжданията за разширяването на турнирите на FIFA навлизат в решителна фаза. В опит да убедят европейските клубове да се включат в процеса, в сряда ръководители от Световната футболна федерация са се срещнали с представители на най-богатите отбори на континента, съобщава New York Times. Според изданието на тайната среща са присъствали представители от Манчестър Юнайтед, Барселона, Реал Мадрид, Манчестър Сити, Пари Сен Жермен, Ювентус и Байер Мюнхен. Първоначално европейските футболни лиги се обявиха против разширяването на турнирите под егидата на FIFA. Според организацията, евентуални промени ще усложнят международния календар и ще доведат до твърде голямо натоварване за футболистите. В началото на април New York Times обяви, че инвеститори от Близки изток и Азия са предложили 25 милиарда долара, за да придобият правата върху два турнира на FIFA. Предложението било за разширена версия на Световното клубно първенство и нова глобална лига за национални отбори, чието създаване се обсъжда в момента. По-късно президентът на FIFA Джани Инфантино излезе с предложение за нова и разширена версия на Световното клубно първенство, но не коментира информацията за тайните инвеститори. Идеята е това първенство да се провежда веднъж на всеки 4 години, а в него да участват 24 отбора. FIFA очаква през новия формат, който ще включва 31 мача, турнирът да генерира приходи между 650 милиона и 1 милиард долара.